тотално мога да определя живота си като едно супер диво приключение в момента, в които ми е било най-трудно. Това са моментите, в които са взели най-доброто от мен. Момента, в които са накарали мен да мисля по най-креативния начин как да създам най-доброто ситуацията, в която се намирам. Колкото по-добър боец ставаш, колкото повече успешни битки имаш, колкото по-силен ставаш, толкова по-уверен ставаш. А уверените хора не чувстват нуждата да се доказват пред другите. Не чувстват нуждата да се доказват пред себе си. Аз имам моменти, когато съм неуверен. Когато бях 7, 8, 9 клас, с повече сила и повече битки идва много повече увереност. Защо искам да разкажа историята? Защото така или иначе ще го направя това нещо. Така или иначе по някакъв много малък начин се опитам да се благодаря на треньора ми и на школата, която ме направиха човека, който съм днес. Посадиха семката на шампиона у мен. Гордея се с него, обичам го и не се гордея с него само защото стана известен. Гордея се, защото избра едно поприще, което му позволява да помага на хората. Защото много хора просто се възползват от някакви ниши, които им позволяват да правят пари. А самият целенасочен, целеустремен в идеята си да помогне на хората да доведе до нещо това, което върши, а не просто да изкарва някакви парички. Има го в себе си от малък. Винаги е бил човек, който иска да помага по един или друг начин. Аз няма да се гордея, който съм един от най-близките му хора и който го обича най-много на тази планета. Преди да се запозная с Желю, преди да вляза в залата по кикбокс, аз бях буквално никой, тръгваш от никъде и единствено само семейството ми вярваше в мен и по някакъв начин ме виждаше, че ще се развия занапред. Докато не се появи той и той истински повярва в мен и може би той беше причината да избутам себе си и да търся потенциала си на едни много по-високи върхове. Беше живо дете. Много динамично, много живо, много чисто, много подредено. Всичко беше много различно при него. Беше уникален от малък, просто беше различен от малък. Майка ми винаги е била в основата на това аз и брат ми да бъдем спортисти. И винаги ни е бутал в различни спортове, тук виж някъде захапем. Сами винаги е бил спортна натура. Като започнем от момента, в който майка ми го записа в хореографската паралелка в Стара Загора. Тренираше много усърдно, хори по състезания. Преминаваме през плуване, беше в спортното училище, после премести в спортното училище в Пловдив, в много силен клуб. И така стигнахме до клуба Сезан, който преподаваше Желю, който беше един силен мотивиращ фактор, който видя потенциала в Сами и го прегърна и му позволи да се развие още повече. С Сами от малки сме заедно, навсякъде. Като малък аз го взимах от детска градина, той идваше с мен до училище. Те винаги са били много задружни и винаги заедно. Може би всичко стартира от това, че баща ми е спортист. Баща ми е черен колан, треньор по Шотокан, майстор на ножа също. Баща му е каратист, той е професионален спортист. Работил е като треньор в армията, обучава военни. Израстването без баща беше сложно основно за родителското тяло, т.е. баба ни и майка. Те наистина може би са разбирали какво губим ние като деца от това, че баща ни не е тук. Но от гледна точка на мен и на Сами, ние просто не сме имали баща, за да разберем какво точно губим. Майка ни и баба ни са ни давали всичко, от което сме имали нужда и имахме едно щастливо детство. Образа, който моята майка е изградила за баща ми,
в моите очи, тъй като аз не го познавам, никога не съм се виждал с него. Винаги е било нещо, което може би съм се стремял да бъда. Винаги съм искал да бъда силният мъж, който прави по столици, опори като стане сутрин, прави коремни преси. Да може би някак съм се стремял да бъда като баща ми, спокоен и обран в определени ситуации, в които някакъв момент може да бъда представен пред тях. Майка ни винаги ни е казвала, баща ви е един супергерой, баща ви е много добър на карате, баща ви е голям спортист, баща ви е голям кавалер. Винаги сме живяли с идеята, че той е един човек с ореол на главата. Когато излиза, примерно, навън, дава си така ръката, за да може майка ми да закачи торбичките с боклук, защото жената не трябва да хвърля боклук. Винаги сме живяли с тази романтизирана идея, кой е нашият татко. До някаква степен това е позволило на Сами и на мен да гледаме напред и да искаме да бъдем като него. Баща ми и майка ми се запознават първо в България. Баща ми идва в България на почивка. Майка ми тогава е сервитьорка в Шератон и тогава се запознават. Нещо се закачат. Тогава е било времето на още било комунизъм. И човек от арабски произход на име Аладин, който е тотално различно изглежда от всички българи, е бил много интересен за майка ми. И е бил много интересен за всичките в нашето семейство, но пък е било много трудно такъв човек да се интегрира към семейството, имайки предвид общественото мнение, какво е данък, обществено мнение, което трябва да плащат хората по това време. Няколко години напред ще превъртя, брат ми се ражда 89-та година, след това 92-та година се раждам аз. По това време баща ми вече се е занимавал с бизнес тук в България, вкарвал е черна техника, телевизори, радиа, неща, които не са били толкова, не е имало магазини, в които се продават. Той имал възможността да пътува до Щатите и до различни държави и да вкарва такава техника в България. Той не си е заделял парите за нещо друго, изцяло е инвестирал в бизнеса си. Ограбват ни магазина, там където не се намира цялото нещо, всичкото имане. И се налага на баща ми да замине извън България. И той се отчаял се от това нещо. Отделно е имало и множество коментари за това. Те са ги наричали тарамбуки по това време арабите. Тази тарамбука, какво правиш тук? Не е имало добро възприемане на хората спрямо него. Имал е много приятели, но и много фалшиви приятели, които са искали единствено и само от него пари. Заминава за Щатите, да събере пари, да нормализира нещата в България, но дълги години не успява да се стъпи на краката, след което се случва атентатите 11 септември. Повечето хора, които са от мюсюлмански произход и с такива имена, гледаха на тях по различен начин до ден днешен, като на терористи, като на втора ръка хора, тотално не им се доверяха по никакъв начин. Това тотално вече съсипа възможността на баща ми да се стъпи на краката. Мога да допълня, че със сигурност не му е било лесно да се оправи само в тази държава, но и след тази въпросната случка тотално пада духом и не може да се стъпи отново на краката. Чувахме се, когато бях по-малък, но впоследствие спряхме да се чуваме. И така не можах да видя до края. Години наред вече бях свикнал да живея без баща, не го търсих, защото не знам, не чувствах потребността да търся баща си, не бях като това момче от филмите, които цял живот живее с мисълта да видя баща си. Моят живот продължаваше, аз имах неща, с които се занимавах и така това като че ли остана някакси на заден план. Просто отиде, не му се получиха нещата, мина много време, почина, точно постигнал мечтата си. Беше станал американски гражданин, даваше се шанс и на нас да отидем, но вече бяха минали много години, много години и просто ние не искахме да ходим там. Следвала съм съветите на мъжа ми, защото ги отглеждах да са готови за Америка, да отидем там, да влезнат в колежи. Ако са спортисти, ще влезнат в хубави колежи
И аз ги отглеждах точно по този начин. Готови за Америка. Обаче, нещата не се получиха в Америка. Мъжът ми не ми позволяваше да работя дълги години. Бях абсолютно отдадена. Но след това вече, като станаха проблемите в Америка, трябваше да поема част от отговорността, защото нещата се влошиха и трябваше да ги оставя да замина и майка ми пое тежката щафета. Но никога не съм прекъсвала връзка с децата. Майка им далече, чува ги по телефона, аз се вкъщи. В един момент на живота си му бях настойник, когато майка ми замина за Гърция. И аз ходих на родителски срещи вместо нея, подписах му бележника. Беше доста интересно, обаче той винаги ме карал се гордея. Той беше отличник, така че ако някой е настойник на някого, пожелавам да е такъв като сами. Те са много културни деца. Много му обичат децата. Аз това се гордея. Сами беше добро дете. Слушаше ме много добричък беше. И до ден днешен си е такъв. Сами лошо не мога направи на човек. Даже когато навърши 18 години сами, беше станал за втори път шампион по тайбокс. Трябва да го посрещна. Отивам сутринта, той е слезнал от 5 часа някъде, автобуса е пристигнал. Аз към 5:30 някъде 6 отивам, защото не вярвах толкова рано да дойде. И той с една качулка студено сутринта и тръгва към мене. И аз като го видях, не познах сина си. Той беше станал много висок. Друго е на скайпа, му гледаш муцунката. Друго е в действителността. Беше станал колкото мене. И аз така се отдръпнах, защото го гледам с качулката, черничък такъв. И само вика: мамо, аз направо се разплаках. Това никога няма да го забравя. Беше много тежък момент за мен, да не си познаеш детето. Даже да го избегнеш, да се страхуваш от него. Усещал съм липса на баща ми, толкова детско усещане на липса на баща ми. Когато бях в детска градина, повечето ми приятели, бащите им ги учиха как да карат колело. Всички карах колело, аз нямах колело, нямах баща, който да ме научи да карам колело, нямах баща, който да ме води да ловя риба. Децата ходиха да ловят риба, аз не знаех какво е. И се правих, че не ме е интересно, защото грозото беше прекалено високо и мен винаги ми беше кисело. Си казах: не ми е интересно да ходя на риба, не ми е интересно да се уча да карам колело. И интересното е, че майка ми страшно много го обича до ден днешен. Ни е разказвал за него като един супергерой, една невероятна фигура, която винаги в моето съзнание е била като най-великият човек. Оттам майка ми усети силните ни физически способности, моите и на брат ми, и започна да ни вкара в различни спорта. Хайде сега ще започнем футбол, хайде сега баскетбол, хайде сега този спорт, хайде сега онзи спорт. Спорта не е мечта само. Спорта е дисциплина, уважение. Това са най-основните неща. Много бях запален по спорта. Знаеш, има някои деца, които просто са много диви. Аз бях това диво дете, което просто търсеше своя начин да изрази себе си чрез спорт. Първо започнах професионално започнах да се занимавам с плуване в 5-ти клас. В 6-ти клас се записах в спортното училище в Стара Загора, майка ме записа там. Един треньор го видя, вика: това го искам, вика, при мене, вика, в моя отбор. И така го записахме в спортното, в плуване в Стара Загора. Тогавашният треньор на клуба по плуване в Стара Загора, Стефан Вачев, ми каза: запиши се да тренираш при нас плуване. И аз търча вече към вкъщи, бягам и казвам: майка ми, тук треньора по плуване каза, че иска да се запиша да уча спортното. И майка ми: добре, искаш спортното? Записах се спортното. 6-ти клас, спортното в Стара Загора, отидохме на лятно състезание в Сандански. Много добро представяне на дисциплината 400 метра свободен стил. Тогавашният треньор на най-добрия отбор по това време в България, Младост 91, в Пловдив бяха те, дойде при мен и ми каза: моето момче, искам да дойдеш да тренираш в нашия клуб. И аз казах: пак
Прибирам се от Сандански с колите, там автобуси. Прибирам се в Стара Загора и казвам майка ми, така и така, най-добрият клуб по плуване пожелаха, нали, да отида да тренирам при тях. 6-ти клас отиде в Пловдив. И там беше 3 години, стана шампион по бътерфлай, пак се развиваше, беше много упорит. След това 10-ти клас реших да се прибера в Стара Загора, защото не исках да завърша спортно училище. Имаше една такава стигма покрай това да завърша спортно училище, пък после като си с диплома от спортно училище, пък в кой университет ще вземат, нали? И 10, 11, 12 клас трябваше да ги изкарам в Стара Загора. Трябваше, нали, по мое желание да завърша частна езикова гимназия. Да връщайки се в Стара Загора, брат ми вече не беше навлязъл в пубертета, пораснал голям мъж. За първ път ме заведе в залата по кикбокс и ме запозна с Желю. Желю и клуб Сезанн. Това са едни много красиви епизоди в моят и на самия живот. Той е един страхотен човек, който е и авторитет в моите очи и в очите на брат ми. Точно в най-нужния момент, точно в момента, в който двамата бяхме тинейджери, точно 15, 16, 17 годишна възраст, се запознахме с дисциплината, която дава един такъв клуб. Какво точно означава да се занимаваш с боен спорт? Какво означава човекът пред теб наистина да се разбира от работата и да се държи с теб все едно имаш значение, а не просто да дойдеш, да си дадеш паричките за тази въпросната такса и да направи една тренировка с теб. Винаги се интересуваше как си. Желю му посрещна веднага от първия ден. Кое е това? Лъвче, бе! Каза на брат ми. Той вика, това е брат ми. Той вика много жила, бе! Тук винаги се ни прекъсвания говореше. И Шериф каза, нали, че аз съм професионален спортист, че тренирам, нали, това, всички тези години, които съм тренирал и в Стара Загора и в Пловдив, са дворазови тренировки всеки ден. Така че трудностите в спорта и спортната дисциплина не ми липсваше, но ми липсваше така страст към спорта. Липсваше ми личното отношение на треньора към мен. Просто му казах, Желю, това е Сами, да се запозная. И те му казват, така ли, Лъвче, иди на чувала 60 секунди на рога. На рога означава просто удряш чувала нон-стоп, да го държиш под лек наклон. Това е много трудно упражнение, изисква изключително голяма издръжливост. И той вижда едно момченце и си мисли, това момченце сега ще го правя, там ще се измори много бързо. Удрах чувала без да издишам, но успях да издържа. И той много се надъха, не знам дали видя някакъв потенциал в мен или просто видя някой, който е много надъхан и искаше да му даде, нали, шанс да се изяви в залата. Без значение, това беше нещо, което аз имах нужда, за да тотално да сменя спорта. Малко след това спрях да ходя и на плуване така. И цялото си време отдадох на тренировките с по кикбокс. Започнах да тренирам и буквално в рамките на 4 месеца реших да се явя на първото състезание. Тогава бях 57 кг. Отиваме на състезанието и Желю поглежда така всичките състезатели, ме поглежда и ми каза, ти от колко време тренираш? И аз му казвам 4 месеца. Той, много ти е рано да състезаваш, нали? Без значение какво ми казва тогава, аз стъпих на ринга, бяхме двама човека в категорията, т.е. до 57 кг директно аз отивам на финал. Бия падна, взимам медал. Срещнах се тогава с едно момче Николай на финала. Опукаме от бой, буквално ме размаза от тупаници от шутове по ринга, при което паднах с технически нокаут, в смисъл 3 пъти нокдаун в рамките на един рунд и, нали, свърши срещата. Първо, изключително щастлив бях от момента на това, че отидах на състезание, нали, че имам медал, без значение бил паднал, аз съм прибирам се вкъщи с първия си медал от такова състезание, нали, от кикбокс, някакъв тип валидация. При което дойде време за второто състезание. Всички картотекирани състезатели на Желю ни предстояше да заминем на шампионат по фул контакт в Каварна. Вече толкова натрениран, толкова по-добър от предишния си турнир. Буквално имаше 3-4 месеца възможност имах аз да се доподготвя самичък. Тогава имахме първият ни спонсор на клуба ни по кикбокс, който направи анцузи за клуба. И Желю раздава анцузите на всички хора от клуба. Стига до мен и, нали, аз вече тръпнал в очакване, нали, че ще имам анцук на отбора и треньорът ми каза нали, няма анцук за теб, нали, защото ти няма да състезаваш сега. И аз абсолютно задачен. Чак първо съм предупредил брат ми, че
този уикенд имам състезание по кикбокс в каварна. Брат ми учи във Варна тогава. И буквално ми разби сърцето в този момент Желю, който ми каза, че аз няма да състезавам. Разбрах, че няма да има място в колата да отида до каварна с тях, защото в колата бяха 5 човека, нали. И че аз просто съм тренирал до сега, цялата ми подготовка и възможността ми да се докажа пред него няма как да се случи, защото няма да се върна с състезанието. Тогава се обадих на брат ми по телефона, супер тъжен, плачех по телефона и му казах, че няма да мога да отида да състезавам, нали, защото според Желю, нали, аз не съм подготвен състезател, че има други по-подготвени. Тогава брат ми каза, няма, хващаш си влака към Варна, нощния влак, сутринта пристигаш, ние те вземем с колата и те караме до Каварна на кантара. Не ми трябваше време да ме убеждава, само се прибрах до вкъщи, събрах се нещата, отидох на влака и сутринта се озовавам във Варна. Желю не знае за това нещо. Никой не знаеше за това нещо, освен брат ми. И исках да видя, нали, и лицето на треньора ми, когато ме види. Това беше момент, който така няма да забравя. При което след примерно 5-6 часа пристигат, нали, нашия клуб по кикбокс пристигат в Каварна и Желю супер учуден. Какво правиш тук? Обяснихме му цялата история, той се зарадва, нали, че не съм се спрял пред него и пред това, че няма да може да ме вземат. Зарадва се също и че брат ми ме е подкрепил в този момент и се зарадва, че има още един състезател на състезанието. Не намирам нищо странно в това двама братя са близки да се обичат. Дори в нашия случай, поради липсата на баща, ние сме и братя, и най-близки приятели. И всъщност го намирам за най-нормалното нещо. Семейството да е сплотено, семейството да се обича. В края на това състезание доказах се пред треньора ми. Първо за първ път станах шампион по кикбокс. Имайки предвид селекцията на хората, които той беше направил, аз победих всеки един от тях, нали, в своята си глава. Аз съм в едно собствено състезание, в едно постоянно себедоказване, така че това беше един върхов момент за мен. Той е минал през много етапи на бащи сами, защото бяха в неделно училище. Дядо Владика също им беше в частност баща и ги научи на религия, на смирение, на любов и на всичко каквото трябва. След това дойде Желю. Желю го е учил много и от него сами взима наистина много. Винаги е казвал, Желю това му научи, Желю това. И виждам, че е в сърцето му. Просто той е един истински авторитет, който се появи в нашия живот, когато наистина имахме нужда от баща. Защото отсъствието на нашия баща, въпреки че ние не го усетихме като такова, оставя една празнина, която трябва да бъде запълнена. Когато се появи човек като Желю, който мисли доброто и ти дава една мотивация и те потупва по гърба и се държи бащински, той се събужда в теб едно нещо. В Желю усетих бащината подкрепа и това, че той ме взе под крилото си в момент, в който точно тогава бях много проблемен, много комплекси имах, исках да доказвам себе си пред другите, пред себе си исках да доказвам, защото нямах някой, който да ми каже, че аз съм добро момче, че аз съм силно момче. Когато нямаш кой да ти го каже отвън, търсиш начина да си го докажеш на себе си, но ти просто дълбаеш една дупка, вместо да запълваш една празнина в себе си. Желю, в негово лице открих точно този човек, който ми правеше малките комплименти, които са нужни на едно момче на тази възраст. Ми правеше градивните критики, ме мотивираше да продължавам да правя това, което правя. Защото едно дете може да тренира и да е много добър в това, което прави, но ако не получи валидацията на някой човек отвън, нали, ние повечето пъти, каквото и да правим, го правим за да се докажем на някого. Поне, може би аз съм така. Може би аз търсих начин да докажа себе си пред другите, чрез успехите си, че аз заслужавам любов. Че аз заслужавам някой да иска да ми бъде приятел. И Желю ми даваше това, от което аз имах нужда. На множество фронтове.
Както казах, Желю разви у мен множество неща, уменията да бъда лидер, уменията да водя класове, загрявки. Нали, малко по малко ми даваше възможността да се развивам. Нещата не бяха само треньор с децата, нещата бяха треньор и човек, който треньора искаше да развие неговите качества. И аз не спирах да се развивам, защото той ми даваше малко. И аз исках да се доказвам, той продължаваше да дава и аз продължавах да се доказвам. И така с времето, може би, все по-силна ставаше връзката ни. Като започнах да тренирам, нямах ръкавици и нямах възможността да си купя ръкавици. Не разполагахме средства. Майка ми тогава живееше в Гърция, работеше, за да може да изкарва пари, да праща на мен, да може да праща пари на брат ми, защото той учеше в Варна, беше студент вече. Парите ни всеки месец бяха абсолютно изчислени. Не можехме да излизаме извън определени граници. Аз никога нямах възможност да си купя ръкавици, поне дълъг период време няма възможност да си купя ръкавици и ръкавиците, с които тренирах, бяха ръкавиците, които имаше в залата. Имаме едно метално шкафче. Там има ръкавици стари, които са ползвани и някой ги оставя просто там. Единствените ръкавици, които можех да сложа, бяха едни, които като си ги варих от шкафчето всеки път, бъркам в нея и тя толкова много е ползвана, толкова дълго време някой се е потил ръцете в нея, пак е изсъхвала, пак се е потил, пак е изсъхвала, че беше разкъсана вътре, до напрена беше станала като овес на едни такива много малки парчета. В момента, който бъркнеш, част от ръката ми влизаше в този донапрен, но това разполагахме и това беше нещо, на което страшно много се радва, защото можеше и това да го няма. Искам да направя един жест, един подарък към Сами преди години. Просто си го визуализирам в главата, някой да влезе в залата и да каже: ето имате с какво да тренирате, ето ви още чували, нали, да даде свеж въздух и да даде надежда и желание на децата да се развиват още повече. И да ми даде на мен желание да се зарадвам, че съм изчакал момента, годините да се появи някой да направи такова нещо за клуба. С този подарък се надявам всички хора, които нямат, да отидат там и да бъдат посрещнати радушно, да им бъдат дадени ръкавици, бинтове, да тренират на нов бокс футбол, да тренират на лапи, да получат това, което Желю наистина може да даде. В моментите, в които сме много добре, трябва да не забравяме за момента, когато не сме били добре и за хората, които са ни помогнали тогава. Аз чувствам себе си като човека, който беше готов да взима с пълни шепи да гребе от това, което Желю даваше като информация, като мъдрост. И аз винаги съм имал нужда също, аз самия да имам някой, на който да давам знанията си, някой, който просто да знам, че като му кажа нещо, той ще отиде и ще го изпълни и ще го предаде нататък. Да предаваш нататък, първо е важно за другите хора, за да може да си в полза на обществото, защото когато даваш обратно на хората, the secret of living is giving, когато даваш обратно на хората, тогава твоя живот има по някакъв начин смисъл. Ти си връзката между миналото поколение и бъдещето и за да бъдеш добра такава връзка, добър проводник на знания и на мотивация, ти трябва да предадеш нататък. Най-голямата отплата за някой, който получава твоите знания, е просто да ги предаде нататък. Иначе те просто си заминават с теб. Едно пътуване от 1000 крачки започва с първата. Наша първа крачка е в София. Последната трябва да е много надалеч, след много усмивки. Пожелайте ми успех! Дойде и дългоочакваният момент, в който отивам вече към залата, за да се видя с Желю и да изживея тази емоция, която толкова дълго време копнея. Пожелайте ми успех! Отивам да тренирам.
Къде отиде този разбойник? Каква ще бъде тренировка? Сами ми се обади и ми каза, че ще дойде в залата и да види как върви залата и да направи една тренировка. И се зарадвах много, че ще дойде. Каква ти идея? Примерно идеята ми аз да си бъда част от вашата тренировка. Не, ние мислим, че ти нещо искаш да им разкажеш. Не. Тоест аз ще бъда там, ако искам да зададат някакви въпроси, но ще ме разкажа някакви неща на края на тренировка. Добре. Да. Сега ще отида само да се преобрека. Така, емоцията за мен е най-важното нещо в този момент. Искам да го зарадвам така, както той ме зарадва с годините. Чакайте малко, здравейте сега. Това е Сами Косми, той е наш състезател, наш шампион. Става е шампион, показа ми, че не съм прав когато избирах отбора, това първото му състезание, аз го взех от плувния басейн, беше надежда на плувен клуб. Когато трябваме на състезание, аз казвам: Сами, няма място в колата, ние сме 5 човека, за тебе няма място. Ако можеш да отидеш сам, ама не се надявам на него да вземе медал, може, ама надали. Викам, той няма да вземе даже медал. Отиваме в Каварна. Той отива с влак до Варна. В началото аз не повярвах в него. Аз му казвам: Сами, аз няма да те взема. Той казва: що? Защото няма място в колата. Ние тръгваме с 2 коли, няма място. Аз като отидах на кантара, той беше там. Притегли се. Първата война на всички спортисти е с килограмите. И на този турнир той стана шампион. От 5 състезателя, само той стана шампион. Той дойде като човек, който няма място в отбора. Той дойде сам, реши и дойде. И се върна като шампион. Рядко има такива момчета с такава етика. Той към спорта става въпрос и към треньора, към отговорност към клуба. Първо исках само да поздравя Моника, че така не. Много се радвам. Нетко също виждаме там, един много така човек, който не е спирал да тренира и да се мотивира. Много ме е драго. Радвам се първо, че си тук. Много. Това е място, което ме създаде като човек, ме изгради като личност и с наставленията най-вече на Желю и на Моника успях да премина през трудни периоди в живота си и да успея да канализирам всичката си енергия и по някакъв начин всички свои емоции успях да ги канализирам по правилния начин тук в залата. Аз много пъти съм се чудил как изкарва това дете. Брат му е във Варна, баща му е в Щатите, майка му е в Италия. Той живее с баба си. Той се грижи за баба си и за себе си. Баба му, тя даже не знаеш, че ходим на състезания. Аз съм ходил в тях. Ходил съм навсякъде с него. Последният му матч беше по ММА. Когато го заведах, защото той нямаше средства да отиде на бал. Каза тренер: няма да ходя на бал. Ще отидеш сам. В Благоевград имаше гала по ММА. Отидахме с него, настанихме се, говорихме, мотивирах през цялото време. Говорех му, че това не е неговия спорт, но той трябва да се представи достойно заради хората, които направиха жеста да го поканят. Мой стар приятел, колега, направи жеста. Даже направихме жеста така. Хонорара, който трябва да се даде на 70-30, ние го разделихме 50 на 50. За да може да му стигнат на Сами да отиде на бал и да си купи дрежки. Сами загуби мача, но си взима хонорара и замина при друг мой състезател в София, където те му помогнаха да се обличе за бала, да плати коверта и ние го изпратихме в клуба. Беше много хубав. Имах щастието да повярва Желю в мен. Мастер Желю. Това е един човек, който се заслужава много уважение, заслужава всичкото уважение на света. Толкова дълги години да не спира да бута то влак напред и да продължава да дава на вас, защото ако Желю и Моника не правят това нещо, което в момента го правят всеки ден, години наред, вие няма да имате възможността да се докоснете до спорта, до истинския спорт и да развиете характерите, които развивате тук. Сами беше и се утвърди като състезател в клуба. Той беше винаги на всички състезания,
Той беше в елита. Винаги се е снимал в елита. Водил съм го къде ли не. Накрая, когато прекъсна аматьорския си стаж, той премина към професионалната лига в Тайланд. Намери си менеджер. Сам си намери менеджер. Менеджера му го водеше и на други професионални мачове. Аз много съм се опасявал за него да не го контузят. И много пъти съм казал, той ми е мил, той е мой състезател, като мое дете. И казвам, внимавай с тези тайландци. Той е тренер, няма да се притесняваш, аз знам да се грижа за себе си. Научили сте ме да се грижа за себе си. И наистина оцеля. Състезанието е място, в което наистина бъркаш много надълбоко и търсиш най-големите сили, които са в теб, и тогава преоткриваш много черти на характера си, място, в което наистина разбираш колко си силен и наистина разбираш колко е силна подкрепата на треньора от теб. Отново искам да благодаря, че ме направиха човека, който съм, защото до ден днешен нося енергията и нося стилът на коучване на хората, които коучвам, на Желю. Също толкова усилено викам. Чакай сега да кажа. Да. Чакай да ви. Сега вижте, аз съм рефер. Топ рефер съм. Сега искам да ви кажа. Това е велик боец. Няма състезание, което да е отказал. Велик боец. Всички състезания са би от сърце, от душа. Дава всичко на ринга, дава себе си. Готов е да умре на ринга, обаче да победи, за победа. Това ми благодаря. Много благодаря, и основната причина е да искам да донеса победата тук. Не го правих, никога не съм го правил самоцелно за себе си. Винаги съм го правил, за да мога да донеса победата тук. Неделя да се върна в състезание и да дойдем понеделник и аз да съм на тренировка и тренера да ни изкара така отпред, да каже, това са наши момчета, те станаха шампиони, те се биха на състезанието, те ни представяха, защото аз стоям на състезанието и аз представям клуба, аз не представям себе си. Аз представям това, което ни учат тук. Не ходим на състезание само да ставаме шампиони, ходим да виждаме къде са грешките ни, кои са нещата, върху които трябва да работим. И това е моят апел към вас, да търсите трудностите, защото трудностите по време на състезанието са това нещо, което ще ви накара да идвате още повече и да отидеш, да те натупат на състезанието, да дойдеш и да искаш още повече да тренираш другия път, като отидеш да го биеш човек, който е бил. Той беше моя слабост. Той беше едно живо дете. Нетко, може ли за малко сам? Може да моля да вземеш ми обувка и слежа долу да мога да снимам нещо. Добре. Айде. Какво правите? Сам е константка. Май. Тренер, елате само за... Какво става сега? Елате само дете. Първо да те прегърна, дете. И аз искам да те прегърна, моите очи. Ще ме разплаче, бе. Много да ти благодаря за това, което си направил, и пак казвам, продължава да правиш. Това е един малък, съвсем малък, минимален жест от моя страна, който наричам предай нататък към тези, които заслужават. Спортна екипировка, 2 чувала, които да се закачите тук и да тренирате всички, да станете по-големи шампиони. И... Абсолютно откровенно не очаквах такава изненада. Да направиш нещо за някого и това да ти донесе удоволствие, за мен е върховото щастие. 15 чифта ръкавици, протектори за крака, назъбници, въжета за скачане, бинтове, лапи, големи, с които да продължаваш да създаваш заедно. Моника, моля те, да продължавате да създавате още шампиони и лъвове и тигри, които да мачкат. Помня момента, когато идвах да тренирам и нямам възможност да си купя ръкавици. Имаше там в онова шкафче. Още има, нали? Да. Там не се. Искам да има по-хубави. Мъчех се да ни се просълзя, мъчех се, викам, сега тук цяла клуб тук ме гледа, все пак съм треньор, трябва да имам някакъв авторитет, трябва да съм лошия
деспотичния, обаче не можах да се държа. Не се изложих. Показах емоция, добра емоция. Нека да знаят, че силните мъже не са лишени от емоции. Изключително много се развълнувах и аз в този момент. Видях как се опита да прикрие емоция от себе си и не се отпусна така в този момент, но със сигурност много се изненадах. Сами, аз съм ти безкрайно благодарен. Никога не сме получавали така даром някои неща, които са необходими. За първи път... Нищо не е даром, тренер. Всичко... Просто не знам как се въздържам да не такова. Да, хубаво е, че... Голям жест. Много рядко се случва треньор, някой състезател, независимо колко е добър, да оцени това, което е направил за него. Рядко се случва. Пипна на най-тънката струна. Аз смятам се за корав човек. Не се огъвам лесно, не подавам така емоции, но се просълзих. Години наред искам да го направя това нещо. Години наред и успях да направя партньорство заедно с Декатлон. Аз лично се свързах с тях и им разказах нашата история. По начин, по който аз се виждам и начин, по който мен спорта ме изгради. Защото сега дори с Тарек, с сина ни, ние се замисляме колко е важно той да тренира, да изгради дисциплина. Училището няма да го научи на тази дисциплина, която ще го научи спорта. В никакъв случай. Най-важното нещо е да дойде и да се изправя всеки ден срещу страховете си. Така че се радвам да сложим по един чифт ръкавици и да направим една тренировка, да пробваме новите лапи. Да. Казват, прави добро, ще те стигне добро. Виждаш ли, това добро ме стига сега, когато не съм го чакал. Изненадващо. Добре ми е. Чудя се. Той отдавна не е мой състезател. Отдавна той е моето момче. Че аз съм се грижил за него бащински. Така е било. Казвах му така, сложил съм те по-турски да седнеш на сърцето ми. И така. Той ми беше седнал на сърцето. Аз съм те научил на ляв десен, ти си мой. Мой си! И аз така те имам. За мой. Почвам. Добре. Хайде. Аз искам да ме уважавам. Искам, така за себе си, да направят това, което съм направил аз за тях. Да го направят за другите, които идват след мен. Другите, които идват след тях. Защото те имат нужда. Някой друг да се грижи за тях. Знаеш ли колко е хубаво? Знаеш ли колко е хубаво да видиш, че след тебе дирята не е изгубена? Баба ми на времето казваше, диря във вода, диря в пясък, се не оставя, диря в камък, диря в сърцата и душите на хората. Там остава дирята. Нека всички да правим за децата това, което те ще направят след нас. Да оставим диря. Това осмисля целият ми път до тук. Сами, гледай сега как се случи тази вечер. Много важна вечер, ще я запазя за живота си. Много чист, много хубав спомен. Ще го запазя и той ще ме вдига в тежки моменти. Заради това се струва човек да живее.